de ljube, tri dena, tri dena ljube, tri nošti. Na našto mjesto da dojdeš, na našta prva pravnina. Baza sam ljube da dojda, najnapred tebe da vidja. Lice tu da ti pogledam, ko si de da ti pomilvam. Здравейте на всички почитатели на българската народна музика. Щастлив съм, че имам възможността да ви представя и моята фолклорна програма «Чаках те, Любе», която включва пет песни от петият ми самостоятелен албум «Луди млади години». Кога са петли пропели, тръгнах си, Любе, на жален, че ма краката довели до вашите порти високи. Сидял съм, Любе, чакал съм, по-скоро да разведели. Начетък, Любе, да излезеш и мене, Любе, да видиш. Избрах тази песен да бъде заглавна и на фолклорната програма, тъй като е специална за мен. Тази мелодия е подарък от един мой съученик, още от ученическите ми години в музикалното училище в Широка Лъка, Николай Балабанов. Един изключителен музикант, изключителен композитор. Винаги съм му се възхищавал още от ученици, защото той беше един от най-дейните, най-така хора, които беше организатор на всички концерти, искаше все нещо да се случва, композираше. Просто си знаех, че той ще стане голям изпълнител, голям човек. И той беше и много време художествен ръководител на ансамбъл Родопа и пише много музика, за което му благодаря за подаръка. И заедно с Полина Дакова направихме текста «Чаках те, Любе». Тя е странджанска и с удоволствие изпълнявам, защото това е първата странджанска песен, която включвам в мой репертуар и се радвам, че е и авторска. Мога да кажа, че клипа е сниман на едно също така интересно място, в едни конаци, които се намират в село Могилица, близо до Смолян, заедно с танцорите, които работят заедно, танцово шоу Кабири. Мисля, че направихме така добър подбор, добър терен, избрахме точно за тази песен, защото «Чаках те, Любе», сами по заглавието, е специална песен, която се разказва пак за любов, за нещо хубаво, за нещо истинско и като всяка любов накрая завършва с сватба. Че много време минало, от как съм, Любе, заминал. Баджиски сюрии в тая странча планина. Пари съм, Любе, спечелил и армагани донесъл. Голяма сватба да вдигне, три дена да се весели. «Луди млади години» е заглавната песен на моят пети албум. Избрах това име, тъй като аз съм казал, тя беше първата песен, която снимах от тези и една песен, която е любима моя, която сме изпълнявали едно време, когато сме се събирали с моето семейство и така ми навява много хубави спомени. Пък и самият текст «Луди млади години» така разказва, че младостта е едно от най-хубавите неща за един човек. Когато сме млади и сме по-жизнени, в смисъл имаме желание, мечтаеме много, така че «Луди млади години» е едно така много хубаво заглавие за един такъв албум. Много харесвам телевизионната версия, която заснехме, защото
Аз съм казал, че 80% от моите клипове са в моя роден край Кърджали, именно и тази песен и снимахме на едно много прекрасно място, на едни скали до село Сухове, което е над язовир Кърджали. Нашата площадка ми партнират отново танцово шоу Кабири. Постарахме се да направим нещо по-интересно. Аз ви казах, в самия клип имаше гълъби, които хвърляхме заедно. Интересното беше, че беше малко екстремно. На мен през цялото време ми трепереха колената и до ден днешен всеки, който ме пита как им е интересно как сме снимали тази песен, защото в клипа наистина седи така, че няма откъде да се качиш, ако някой не те сложи върху скалата, но екстремни условия се справихме. Та мисля, че се получи един много красив и много така различен клип досега и благодаря и на режисьора Петър Картулев, защото винаги шегува с мен. Здравко, ти винаги намираш такива екстремни локации и винаги когато тръгвам на клипове с теб, винаги се притеснявам къде ще на закараш. Да, но пък крайна сметка, крайният резултат наистина е много добър, за което така се гордея, че винаги се опитвам да набирам интересни места, места, които не са снимани, особено в нашия кърджалийския край, в източните Родопи. Има още неща, които могат да се заснемат и аз мисля, че за по-нататък също ще търся такива интересни места. Една песен, която носи много настроение и с много емоции сме снимали, сме записвали. Това е Кръчмарица Нина. На едно приказно място, за мен приказно, защото на това място, което снимахме, това е един комплекс в пак близо до село Могилица, до Малка Арда, също в Родопите. Едно място, което е направено само от подръчни материали. Всичко е направено от дърво. Виждате и как виенското колело е направено от дърво. Постарахме се да направим такъв клип с история, нали, да има кръчмарката вътре, да има тези момци, които да закачат, които пият в кръчмата. И мисля, че точно оцелихме местото за тази песен. Танцо шоу Кабири, както винаги, се постараха за оригиналната хореография, за оригиналните туалети, така да си паснат на ритъма, на емоцията, на заряда, който носи самата песен. И по реакциите от
почитателите от моите концерти, виждам, че Кръчмарите са така доста харесвана песен и се е случило да изпълнявам по няколко пъти на мои концерти. И на кръчма пише Кръчмарица Нина. Горе у планина има една кръчма. И на кръчма пише Кръчмарица Нина. Кръчмарице Нина, наточи ни вино, да вдигнем чаше за здраве наше. Кръчмарице Нина, наточи ни вино, да чаше за здраве наше. Ой, Нина, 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 ой, Нина, Нина, да. Ой, Нина, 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 кръчмарица Нина. Ой, Нина, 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 ой, Нина, Нина, да. Ой, Нина, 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 кръчмарица Нина. Кръчмарица Нина е по-скоро песен от като едно времещи градски песни, които са пяли, не типичната народна, макар че сега специално на нея играят чичово хора, което е характерно за Северна България. И аранжимента, когато да правим точно с, вътре с тромпетите, които са малко с духова музика, с духов оркестър, в смисъл да звучи така, както по северняшката музика, знаете. Но като цяло тя е ритмична. Мисля, че всеки един изпълнител трябва да има такива песни, защото аз ги подбирам така песните, че да могат, когато сме на дадени концерти, хората да танцуват, да играят. Винаги съм предпочитал бързите от бавните песни, за да може да... Настроението е друго. Когато пеем бързи песни, настроението е друго и самата песен носи друга емоция. Кръчмата ти Нино, да налеем вино, да запей душата, да стоплим сърцата. Кръчмата ти Нино, да налеем вино, да запей душата, да стоплим сърцата. Кръчмарице Нина, наточи ни вино, да вдигнем чаше за здраве наше. Кръчмарице Нина, наточи ни вино, да вдигнем чаше за здраве наше. Може би знаете, че аз съм си пристрастен към една фолклорна област и тя е родопската фолклорна област. Няма програма, няма албум, в който да не запиша и родопски песни. Една от тях е Гано Бела Гано, която с удоволствие ще ви представя. Типична родопска песен с типичен клип, който направихме на родопските ливади, в боровете се виждат. Така че също танцово шоу Кабири съчетаха носиите да бъдат точно за този, за тази област. И мисля, че така с най-голямо удоволствие и някакси аз сами усещам, когато изпълнявам родопските песни, че някакси по друг начин ми се получава. Дори когато записвам в студиото дадена родопска песен, режисьора каза, когато пееш родопска песен, някакси емоцията, вика, какво ти става тук, ти се отпушва гърлото, гласа. Наистина има разлика, явно защото ми е една от любимите фолклорни области и затова винаги така с най-голямо удоволствие пея родопски песни. Село на споран, да не беше Гано Мари ходила в Чокманово село.
искана барчина, кой ти беган умари дружина, през чокманскана барчина. Гано, гано, бела, гано мари, што не стане сутрин рано, што не стане сутрин рано мари, да пометеш рабнине двори. Много пъти са ме питали кой ми прави тоалетите, защото гледам винаги да съм различен, да залагам по-скоро на стилизираните тоалети, отколкото нали, на тентищи или примерно да взема една риза да сложа. За тоалетите най-вече ми се грижи сестра ми и моята съпруга. Те са така хората, които ми шият. Нали, аз давам идеите, казвам им. Аз, между другото, за всяка една песен знам как искам да изглеждам. Или, примерно, имам някаква идея с какво или, примерно, какъв цвят би ми подхождал на самата песен. И те, според моите желания, ми правят тоалетите. Много участия ме питат този тоалет, който го направи, ама който ги прави тия тоалети. Много са красиви. Да, сестра ми, съпругата ми, те така се грижат за специално за стайлинга, за което мисля, че се отличавам по някакъв начин с тези стилизирани туалети. Дружина ми беше юначе, чокмански кьошки кехае. Юначе, чок мъзги кьошки кехае. Гано, гано, бела, гано мари, што не стане сутрин рано, што не стане сутрин рано мари, да пометеш рабнине двори. С удоволствие ви представям една хубава северняшка песен «Китка ти падна дено». Тя е от репертуара на легендата Борис Машалов. Един човек, един кумира за северняшката музика, за северняшката песен, от който ние сме се учили и се опитваме по някакъв начин да пазим това творчество и тези прекрасни песни, които той има. За втори път имам честта да изпея негова песен. Китка ти падна дено е интересна, защото в нея се сменят няколко ритъма, няколко размера. Също така има и бавна част. Аранжимента също се постарахме да звучи до този, да бъде близък до този на Борис Машалов. И мисля, че така добре съчетахме нещата да е хем модерно и хем да си запазим този автентичния стил, който заедно търсихме с Димитър Милев, човекът, който направи аранжимент. А тя ми била комшика, а тя ми била комшика, по дворкът ходя, виждам я, на прага стъпвам дума ми. По дворкът ходя, виждам я, на прага стъпвам дума ми. Ой, дено, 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 сребърно врете. Видеоверсията на песента е снимахме в село Могилица, така с една къща, с път. Искахме да се доближим до текста, защото там също направихме като сюжет. Сюжет, който аз съм главното действащо лице. Мисля, че се постарахме доста. Това беше песента, която така доста наблегнахме на нея, тъй като имаше така, вие ще видите, съзадяваме с дебойката, подаваме китката за това, което пее в песента, това също го изиграваме и като актьори. Надявам се да, така, да зарадвам и да по някакъв начин да представя една фолклорна област, която много рядко се изпълнява от колегите.
защото всички знаем, че повечето наблягаме на тези по-комерциалните, на пиринските, на тракийските, но северняшката музика е много красива и мисля, че ние, изпълнителите, трябва така по-често да записваме такива песни и да ги пазим. Едно лудо, младо дено, младо неженено. Едно лудо, младо дено, младо неженено. Тегиди дено, бяла дено, с небърно бретено. Тегиди дено, бяла дено, с небърно бретено. Надявам се, че съм ви донесъл наслада и така хубави емоции с моята нова програма „Чаках те, Любе“. Надявам се всеки да намери неговата песен и да пее заедно с мен. В пазва я сложи дено близко до сърцето.